Just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here together? If I could stop the time, don't you know that I would? 'Cause I'm just loving this moment. Здравейте, мили хора, и добре дошли! Аз съм Кристина, а тази седмица моят YouTube канал стана на 1 година. Много се радвам, някои от вас сигурно са разбрали, ако ме следват в Instagram. Там си поговорихме на някои теми, които ще споделя и сега с вас, защото вярвам, че може би някой трябва да чуе тези неща. В днешното видео ще ви споделя няколко места за лека следобедна разходка близо до София. Тъй като с затоплянето на времето всички искаме да сме повече навън, да сме сред природата. Това е прекрасно, но не винаги можем да си отделим цял уикенд или дори един цял ден. Затова сега ще ви споделя моята лежерна, делнична следобедна разходка съвсем близо до София. Аз също така ще ви разкажа и предисторията на този канал, как го започнах, ще си поговорим някои теми като страха. Страха от хорското мнение, страха от критика, страхът от провал и как това ни спира, изпъва. А сега да започваме. Насочваме се към Панчарево и една прекрасна панорамна гледка, извисяваща се над язовира. Хайде! До пейката може да стигнете и от двата края на Панчаревското езеро. Аз паркирах на паркинга до Ветско каляне и тук трябва да хванете горската пътека вдясно, още в началото на алеята. Преходът е около 30-40 минути, спокоен, без особено тежко изкачване и от време на време между дърветата се разкриват прекрасни гледки, намекващи за това, което ще откриете, когато стигнете. С доста хора се разминах по пътя, повечето спортуващи, така че пътеката не е безизвестна, но гледката със сигурност си заслужава. Когато стигнете тази изоставена сграда, отбелязана на Google Maps като завоят за пейката, завивате веднага вляво и се спускате по пътеката. Може да ви се струва, че се връщате обратно, но спокойно. Това е пътят. Открихме пейката, обаче има много народ там и затова сега ще го изчакам малко да се посвободи. Е делничен ден, както ви казах. И представям си събота неделя какво столпотворение. Но тук през целия път се откриват страшно красиви местенца. А сега стига сме изчаквали, нека ви покажа и самата нея. Пейката, гледката. Наистина страшно красиво и живописно място, хора. Заради ето такива места намирам красотата в София. Въпросът е, че е доста пренаселено, доста хора го знаят, дори през седмицата и не можеш да седнеш просто да се полюбуваш. Сядаш, правиш си няколко снимки и бягаш. Не можеш да се отпуснеш, защото чувстваш опашката за теб, която се събира и чака също да поседне на въпросната пейка. Но пък е наистина една прекрасна разходка за следобеда. А сега моят гений реши, че няма да се връща по целия път наобратно, а ще намери някоя пряка пътека, по която да излезе директно долу на алеята, за да я видя и нея. A few minutes later. Хора, върнете си се по нормалния път, моля ви. Вижте аз по какви пътеки минавам. Това е брутално, не си заслужава. Моля ви, бъдете нормални хора и си се върнете по същия път. Едва му целях по тази пътечка. Честно ви казвам, тук са минавали сигурно само планински кози и аз съм другата коза. Дано си заслужава тази пътека отдолу, защото ако не е достатъчно красива... Едва му целях. Последните метри ги взех под дупе. Честно, без да преувеличавам. Гледайте какво става. Ето, малко жертви, малко кръв дадохме. Чакайте. Да. Вижте колко камъчки съм си събрала да се суркам. Така, това е от едната. От другата са по-малко.
Алеята определено не е с особено впечатляващи гледки, използва се предимно за бягане, колоездене, не минавате директно до водата. И вече се връщах към колата и за малко да изпусна най-яките местенца, когато реших да свия покрай комплекс или каквото е там, Агора. И се озовах до водата. Има мост, по който може да преминете от другата страна на язовира и да се разходите покрай брега, за да откриете подобни местенца. Сигурна съм, че съм го казвала и преди във влогове, но хора, водата е наистина страшна енергия. Мен лично ме зарежда, не мога да ви опиша колко много. Както се бях понапрегнала след това екстремно планинско спускане, не планинско, но да, като планинска коза се спусках през гората и се изпонадрах и изпонатъртих. Се бях понапрегнала малко. Но точно за 5 минутки седнах до водата да си помедитирам и всичко се изчисти. Единствено искам да ви кажа, наистина намирайте време да се разхождате в природата. Дивата природа по възможност, не в парковете. Смисъл и там е супер за ежедневни разходки. Но когато имате свободно време, отделяйте се от града, разхождайте се, намирайте водни източници. Наистина водните източници пречистват уникално много. И съм сигурна, че не е само мен. Сега нека ви разкажа малко как започна този канал. Първото видео качих на 1 април 2023 година, но това съвсем не бе началото в моята глава. Аз обмислях и исках да започна този канал страшно дълго време и отлагах още по-дълго време. Защо? Защото исках, когато кача първото видео, то да е едва ли не съвършено, да имам хубава техника, дронове, камери, да е монтирано страшно добре, защото ютубърите, които аз следя, са вече основно американци с вече много развити канали и техните видеа приличат на филми от National Geographic. И аз си представях, че за да пусна аз нещо, искам да изглежда по този начин, което сами си давате сметка колко е трудно. И защо? Защото не исках да се излагам, не исках хората да кринжват като го гледат и затова много време отлагах. Първото видео, което заснех, беше това от Венеция. Може би някои от вас са го гледали. Ако не, може да го направите. Заснех го октомври 22 година. Но когато се прибрах, видях, че кадрите клатят ужасно. Тогава нямах нито стабилизатор, нито нищо, нито знаех как да използвам програмите. И си казах, не, това въобще не е за пред хора, това няма да го показвам, не, няма да правя канал. Да, обаче тази идея, тя продължаваше да си изрее в мен. И няколко месеца по-късно реших отново да й дам шанс и тогава всъщност записах първото видео, което качих. Това е от Нюрнберг. Отнеми 5 дена, от сутрин до вечер да го монтирам. Тогава си казах, че на монтажистите трябва да им плащат милиони. И си викам, аз ако всяко видео трябва да го обработвам така, то къде ще му излезе края. Но естествено с времето стана по-лесно. Пуснах видеото от Нюрнберг, пуснах след 2 видеа и това от Венеция. С всичките ми несъвършени, клатещи кадри. Едва 5 видеа по-късно разбрах, че мога да си ги стабилизирам в програмата. И много се чудех дали да ги изтрия, да ги стабилизирам и да ги кача пак. Но не го направих, защото си давам сметка, че трябва да извървим пътя. Няма как да почнем, когато сме готови, няма как да сме перфектни в началото, трябва да направиш в случая 100 видеа, за да почнеш да трупаш опит и увереност. А това важи и за всяка сфера, в която се захванем. Затова страхът от хорското мнение, страхът от провала са нещата, които страшно много ни спират да следваме пътя си, да следваме вътрешния си глас, интуиция или както искате го наречете, вътрешни пориви. А понякога наистина просто трябва да започнеш преди да си готов. И всъщност видеото от Венеция на мен е едно от най-любимите, ако трябва да бъда искрена. Да, клати ужасно, да, има страшно много технически неизправности, но на мен ми носи невероятна емоция. А това е, което търсим, когато гледаме нещо, да ни донесе емоция, да ни докосне. Не търсим перфектна кинематография, кадри с дрон и прочее. То ще си дойде. Аз вярвам, че ще си дойде. Просто трябва наистина с постоянство да си извървим пътя.
Надявам се, че има хора от вас, които от началото са попаднали на канала. Ако е така, може да го споделите в коментар. Много ще се радвам. Както и, като цяло, кажете кога и как намерихте този канал. Много ми е интересно. Защото всичко, което правя, го правя със страшно голямо удоволствие. Аз не печеля от този канал все още. Но да правиш една година нещо и то да не ти носи никакви доходи, значи наистина ти харесва. Мен ми харесва много и наистина искам да популяризираме тези места в България. Имаме толкова красиви места, хора, толкова много от всичко на толкова малка територия, че е направо безумно. Това преди малко беше някакво малко водопадче, на което попаднах случайно, в близост до рибарника. Не отбелязвам дори на картата. А сега отиваме, не знам защо да ги си режа главата. А сега отиваме към Кокалянския водопад, който също е изкуствено създаден, но виждам го. Но е много красив и е по-голям от това преди малко, със сигурност. Знаете ли, хора, искам да ви кажа, че съм наистина безкрайно щастлива, че стартирах този канал, че се търсих от страховете и предразсъдъците си и съм толкова благодарна. Не може да си представите колко много за всички красиви места, които видях последната година. Те бяха наистина много и сигурно половината или дори повечето от тях най-вероятно нямаше да ги видя, ако не беше този канал. Затова следвайте интуицията си, следвайте поривите си и да не ви пука кой какво ще каже. Сега се връщаме към колата, за да ви споделя следващото си предложение за следобедна разходка. То спокойно може да бъде комбинирано и в един ден, но може и в отделен, тъй като край Панчаревското езеро има наистина прекрасни поляни, места за пикник. Ако сте с компания, може да прекарате целия ден тук. А аз се насочвам към крепостта Кокалянски Урвич и манастирът Свети Николай. Това е Дяволският мост, който се намира по средата на автомобилния път между крепостта Урвич и Панчарево. Сега, няма да подхващаме темата за комунизма, само за информация ви казвам, че се паркира на паметника на Трудовака. Ще го видите. И от тук тръгва пътеката за крепостта Кокалянски Урвич. Хайде, тръгваме долу по тази пътека. Ох, пак катерене. Окей. Или да идем първо до манастира. Намираме се в двора на манастира Свети Николай Летни и е толкова спокойно. Не мога да ви го опиша. Часът е 6:30 и когато попитах дали е отворено още, човека каза, че тук никога не е затворено. И това е много хубаво, защото няма много такива места, знаете. Има прекрасна църквичка, има поляна, беседка. Това е малък манастир с една постройка и малка църква. Не се знае кога точно е създаден, но в сегашния си вид е въздигнат през периода 1994-96 година с помощта на дарения и доброволчески труд.
Изкачването до крепостта не е толкова стръмно и страшно, както изглеждаше в началото. Само за 10 минутки и сте горе. Май е затворено. Очакваше се това 7 часа, въпреки че в интернет няма работно време. Окей, значи тук не се влиза. Ото това изглеждаше най-интересно. Крепостта Кокаленски Урвич е средновековна българска крепост с важно стратегическо значение по време на Второто българско царство. Свързва се с последните битки на цар Иван Шишман срещу османските нашественици. Първите разкопки се провеждат през 1969 година от професор Димитър Овчаров. Открити са артефакти от различни епохи. Установено е, че през 4 и 6 век на хълма вече е имало крепост, охранявала важен път. В древността именно тук се е намирало стратегическото кръстовище на пътища и всички те са излизали на главната комуникация край Искър, наричана още през римска епоха Траянов път, по името на император Траян. През 10-11 век крепостта е обновена, а в края на 14 изиграва важната си роля в отбраната на София. Според легендите, Урвичката крепост била непревземаема, но все пак е превзета с предателство. След превземането крепостта била разграбена, но животът в нея продължил до към 17 век. Най-добре запазената сграда от крепостта е църквата Свети Илия. Проучванията показват, че тя е имала 3 основни периода на изграждане и реконструкция. След превземането на крепостта Урвич в края на 14 век, около църквата Свети Илия се оформя манастирски комплекс. Не се знае точно до кога е просъществувала крепостта, но се знае със сигурност, че манастир Свети Илия съществувал до 80-те години на 17 век. Какво ще кажете за крепостта? Много е впечатляващо колко много история има. Пластове, история, векове и хилядолетия наред. Назад, иска да кажа хилядолетия назад. Но реално физически в момента няма почти какво да видиш, особено сега, когато няма разкопки и всичко е покрито с найлони. Така че приятно е да го посетите един път, аз не знам дали ще се върна. Но да, определено водопадите и природата са моето нещо със сигурност. Много приятен следобед, много обичам така да си отделям ден само за мен. Ако видеото ви е харесало, знаете какво да направите. Абонирайте се и ще се видим следващата седмица. А след това заминаваме и за Германия. Чао и до скоро!